Дали си се опочи? Слушай, че зелоти имам чест. Да, чули ги се за зелоти. Хайде, жив здрав, ще минем по ден след малко. А? Какво да си взема? Тия зелоти ко правят моята база, бе? Ах, чакай. Не може да си така гости в колепно. Ти пера. Ако е биха се навика. Видите ли после бой? Няма си батериите, човек. Аз сега да имам батерия. Не, моята ще издържи най-вероятно между другото. Защото аз имам. Моята е 2. 2 часа аз не съм я пипал. Колко издържа? Чупиш. Предаваш ли? Не? Предаваш ли? Добре, предавам Сарио. Не се предае. Добре, хубаво, няма. Може да затвориш сега. Я му дигети, зависи не се знае кой е, може да е женал. Ако е жена му, няма да е добре да я дигна. Тецо колега. Тецо къдра е, да. Тепи малко е на велабол. Кажи какво става. А? Кажи, Пепи го няма в момента, отиди да го пишка. Отиди да пишка. Какво да взе? Чек, сори, не те чувам. Цигари, окей, добре, той ще знае да кажем. Аре. Добре, поръчах ми някакви цигари. Да, на Пепи да кажете да вземе на паляка цигари. Аз искам цигари, че добре. Аре, бе, по-живо, бе. Аз да ме колкото и да ни е гадно, ама май мисте. Кофе, ти си правил безумно видео. Ето, тия двамата играят в StarCraft. Видео ли правиш? Да, тия двамата наистина играят в StarCraft, колкото и да не ми се вярва. Няма нужда. Слушам те. Не, няма да слушам скоро, защото в момента не се играем StarCraft на света отгоре. Да, долу в кафето и двамата сме си взимали лаптопите като идиоти. И мускаме някакви мрежи. Добре, хубаво. Окей. Минайте ако сме тук, ще навидите. Някакви мрежи и някакви бирни искам. Айде, къде това не е по-бързо остава, мамка му е. Айде. Чули ще ме прибие сега. Да, аз предлагам следващата игра си краси и победи.